Здравейте на всички, които ни следят в YouTube, в нашата Facebook страница. Аз съм Иван. Днес разглеждаме поредния продукт на фирмата Control Labs, като искам да отбележа, че започваме с нова серия, която е ориентирана специално към здравословния начин на живот и здравето. Тя може да бъде използвана както от спортуващи, така и от неспортуващи. Първият продукт, който ще разгледаме, е Orange Oxy Mega Fish Oil. Другото, което искам да спомена за самата серия, че тя включва няколко елемента. Първият са мултивитамини, мултиминерали, втория е рибено масло, третия е зелени храни. Всеки един от тези продукти ще бъдат разгледани в следващите ревюта. А сега да обърнем малко повече внимание на рибеното масло. За какво се използва Orange Oxy Mega Fish Oil? До сега сме разгледали доста видове рибено масло. Споменали сме в детайли, предимно за какво служи, за какво се използва. За тези, които не са ни гледали и които не ни следят в нашия YouTube канал, ето малко информация относно него. Първо, рибеното масло помага за намаляване на вредния холестерол в нашето тяло. Помага за намаляването на триглицеридите в организма. Също така помага за нормалното функциониране на сърдечно-съдовата система. Това е много важно за хора, които имат заболяване точно в тази област. Другото нещо, за което помага, е за пречистване на кръвната плазма, също така и за оптимизация на мазнинния метаболизъм. Продуктът може да бъде използван и от хора, които желаят да намалят своето тегло, както и да намалят количеството на мазнини в тяхното тяло. Нека да разгледаме малко по-обстойно самия продукт, който предлага фирмата Control Labs. За разлика от други нейни конкуренти, тук концентрацията на двете масни киселини EPA и DHA е доста по-висока. Говорим за концентрация, която е 60% в едно държе. Държето е 1 грам, което означава, че вие получавате 600 мг масни киселини. Съпоставен с други продукти на конкурентни фирми, обикновено там получават около 30% концентрация в едно държе, което го прави двойно по-силен и много по-потентен като продукт. Друго нещо интересно, което са направили фирмата Control Labs в своето рибено масло, е, че са го вкусили с портокал. Много хора, които приемат рибено масло, след приемат им се остава един такъв послевкус на риба и дъх. Това при този продукт е изчистено, тъй като вече вътре, както споменах, има вкус на портокал, което няма никакъв проблем да бъде използвано от хора, които имат общуване с други хора и може да се притесняват от миризмата на риба. Всички продукти на фирмата Control Labs може да намерите в нашите физически магазини в цялата страна, както и на нашия онлайн магазин healthstore.bg. За повече информация може да се обърнете и към нашата Facebook страница магазини HealthStore, а също така и да ни следите в YouTube канала ни HealthStore България. Довиждане и до нови срещи, приятели!